Значи сядам малко по сериозно, по към вас. И без празни приказки, директно започвам. Смятам, че всеки един от нас е усетил и трябва да знае, че след COVID-пандемията света фундаментално се промени. След като 2 години бяхме вкъщи, скучаехме и всички стояхме на социалните мрежи или в интернет като цяло, все по-голяма част и по-голяма част от ежедневието ни от тогава насам започна да бъде в дигиталното пространство. И с нарастването на дигиталното пространство и глобалната економика се промени. Едни от най-скъпо оценените компании днес са Facebook, все дигитални компании, социални мрежи, Google, търсачки. Но как те са толкова скъпо оценени, струват милиарди или трилиони, а са безплатни? Рекламодателите плащат на тези компании, за да могат техните реклами да достигат до възможно най-много потенциални клиенти. Алгоритмите, които стоят зад социалните мрежи, ние когато седим и скролваме, всъщност алгоритъм, заучен от във Facebook примерно, са над 5000 data point. Примерно лайковете са един data point, коментарите са втори, един вид. Алгоритъма на Facebook има над 5000 различни източника на информация, за да може да разбере какво ние харесваме, какво ни интересува, какви политически насочености имаме, за да може когато ние скролваме, алгоритъм генерира следващото и следващото изображение, клип, пост, така нататък. Рекламодателите пък се възползват от това до каква степен социалните мрежи ни познават и плащат, за да могат техните реклами да достигат до най-потенциални клиенти. Следователно, социалните мрежи правят повече пари, когато техните реклами биват показани на повече хора, повече пъти. За социалните мрежи най-основният паричен поток са рекламодателите. Следователно, техните печалби са пряко обвързани с това колко време ние прекарваме там, колко често сме там и какво правим там. Няма да влизам в излишни детайли по какъв начин ни манипулират лайкове, като скролваш надолу, като рулетка и всичките механизми, които ползват. Ще оставя няколко линка отдолу на брутални видеа за хората, които не са запознати с тях, да се информират. Да се възползват от цялата тази информация, за да могат да познават нас, клиентите. Колко го умазах, направо нищо общо. Така, минах много бързо избито през информацията, но се надявам, че е ясно, че социалните мрежи имат финансов мотив ние да прекарваме максимално време в платформите им. Смятам, че повечето хора, които гледат това видео, работят. И да кажем, че средно човек работи 8 часа. Значи всеки един от нас разменя 8 часа от ежедневието си за някаква определена сума пари. И в зависимост от квалификацията и уменията на един човек, той може да получава по-малко или повече пари за времето си. За да можем с това време после да си купим някакви материални придобивки, готини преживявания или като цяло да си купим готино време. И един вид, ние разменяме време за пари, после тези пари да си купим добре прекарано време. Добре, защо тогава забелязваме тенденцията, поне аз лично забелязвам и с който си говоря, той също я забелязва, че генерално хората се оплакват, че нямат време за нищо. Нямат време за хобита, нямат време да тренират, нямат време да правят нещата, които обичат. И този парадокс много ме е вълнувал, особено последните 5 години, тъй като работя, уча, правя някакви други неща и се трябва по някакъв начин да приоритизирам правилно, за да ми стига времето за всичко. И разбрах, че ми трябва някакъв сериозен начин, по който да си менажирам времето. Защото видях, че когато не си следил изкъсо къде си харча времето, аз изключително много се разсеивам, много трудно се фокусирам. Смятам, че при доста хора е така, въпреки че аз съм изключително съзнателен къде си, нали, колко време си цъкам на телефона, трия си социалните мрежи, имал съм период 8 месеца без социални мрежи. Правил съм всички стъпки, в които искам да съм минимално зависим от това нещо, но виждам как толкова лесно изпускам края, толкова лесно е така, дали не организирам деня си, дали ще си гледам телефона 40-50 минути. Случва се. И разбрах, че за този момент сега най-много възвръщаемост би имал аз да си оптимизирам времето, да видя как го харча, да видя къде го давам за глупости и да видя къде мога да локирам правилно. Добре, какъв е смисъл да ви говоря неща за социалните мрежи, които горе-долу всички знаем и неща за времето, които горе-долу всички знаем? Ами, осъзнавайки стойността на времето ни и възможността ни да се фокусираме и как губим контрола върху това, къде отива вниманието ни, защото социалните мрежи имат финансов стимул, те да правят съдържанието си и платформите си максимално пристрастяващи, за да могат да ни вземат възможно най-много от времето. Да, съгласен съм, има позитиви, има много полезна информация, но ако бъдем честни, колко често губим контрола и колко често
се изпускаме до такава степен, че примерно един час просто скролваме сторита и гледаме неща, които са пълни глупости, не ни пука за тях, но просто седим и защо седим, защо успяваме да седим толкова. Въпреки, че сме най-развития вид на планетата ни, AI, компютри, много сме отворени, ние все още оперираме основно през животинските си инстинкти и тях можем да ги сведем до два основни. Избягване на опасност и стрес и дискомфорт и търсене на удоволствие. Как са толкова предстрасяващи, всички знаем. Хиперстимулират жлезите ни, които отделят серотонин, допамин и просто правят на хормонално ниво цъкането на телефона изключително удоволствие. Ние затова си мислим, че почиваме, когато си цъкаме на телефона, ние просто отвън стимулираме допамин, срещаме някакви позитивни емоции, мислейки си, че почиваме, а всъщност просто когнитивно продължаваме да натоварваме съзнанието си. Това е изцяло друга тема. Но и също така ни спасяват от дискомфорт. Именно, точно, почивка, когато нещо ни напрегне, вече виждам хората, когато се скара с някой, веднага си отива на телефона. Ох, чакай. Едно от основните неща, за които днес искам да си говорим и защо всичко това си го казахме, е акцента върху това как тези устройства и социалните мрежи са начин ние да избягаме дискомфорта. Когато ни е скучно и чакаме на опашка, ще си играем на телефона. Когато нещо някой ни напрегне или имаме някаква свободна минута, ние си стоим на телефоните. И това избягване на дискомфорт заучава нашето съзнание. Ние, когато изпитваме някаква трудност, да търсим веднага нещо, което да е притъпи, да е замести или спред тези негативни емоции. Свиквайки на комфорта и на това, когато имаме негативни емоции, на една ръка разстояние да имаме нещо, което може да ни накара да дисконектнем, да се откъснем от реалността, да почувстваме някакви позитивни емоции. По този начин ние губим възможността да растем като личности, защото в дискомфорта, както всички знаем, когато направим нещо трудно или нещо страшно, винаги след това чувстваме емоция на успех, на гордост със себе си, на сила, на мотивация. И когато забравим да си предизвикваме по такъв начин и да имаме такива моменти, ставаме слаби характери, защото когато нещо ни напъне или когато нещо ни е трудно, ние започваме да търсим начин да го притъпим, вместо да го срещнем, да направим трудни неща и да станем по-големи хора. Затова с вас имаме две задачи. Да спрем да си губим времето, да спрем да си губим емоциите, да спрем да си пълним главите с безмислени TikTok танци, някакви глупости, брутално количество информация, което супер много ни измаря и ни изтощава и съкращава възможността ни да се фокусираме, да се концентрираме и ставаме с 8 секунди TikTok мозък и TikTok фокус. И второ, да се поставяме в предизвикателно количество дискомфорт, за да можем постоянно да растем, да се променяме. Тук накрая бях екстра motivational speaker, но схванахте идеята. Мотивирах ли бе? Who's gonna carry this fucking boat? If you know, you know. И сега на екраните ви ще излезе какво съм си обещал да правя също 365 дни. Долу в описанието ще ви прикача Excel файл, който правя, ако искате да си направите свой. И в идните видеа ще ви покажа как съм стигнал до точно тези неща, които смятам да правя, защо искам да ги правя и с какво мисля, че ще са ми много-много полезни. Сега ще остана още малко. Днеска е слабичка. Не беше от... Не от най-надъхващите, дето сутрин трябва да я чупя с клещи. Не е толкова YouTube-лайк. И тук мисля да приключа видеото. Искам да използвам този момент да ви благодаря за яките коментари, за изненадващо много гледания. И благодаря много за подкрепата. Добре дошли на джърнито. Много се радвам някакси да го запечатам. И абонирайте се, ако ви е интересно това, което правя. Харесайте видеото. И така, аз тук ще оставам втора смяна. Чао, лек ден!